Айде, почваме ли ги? Всичко, записваме ли? Ако искате най-новите игри, яка гейминг периферия, книги, мърч, както и още много други продукти, купете ги от ozone.bg с промокода Clasher за 10% отстъпка. Така помагате на канала ми. Благодаря. Здравейте, приятели, аз съм Слави, вие сте с Brawl Stars и днес ще се бием с ложите. Какво да направя? Това успях да измисля. Исках просто да седна да разцъкаме един епизод на Brawl Stars, да ви разкажа за някои новини. Обаче нямаше тематика и затова реших просто да се бия с лошите. Защото това правим. Отбори срещу отбори. Soul Showdown и така нататък. Но, преди това имаме няколко новини, свързани с играта. Уу, имаме офертичка. Супер. Благодаря на всички, които между другото ме съпортват с Supporter Creator Tag The Clashers и в Brawl Stars и в Fortnite може да ме подкрепите. Супер благодарен съм ви. Което ме навежда на следващата мисъл, вече подаръците за вас, както ви обещах, първия приход идва изцяло за вас. Купил съм периферия на стойност от 600 лева, клавиатури, мишки имаме, слушалки, по две-три неща са, така че съвсем скоро очаквате информация как може да участвате в томбулата и да си спечелите награди. Много хора не мога да се оправя с работа, даже след този епизод бързам да го обработя и тръгвам от Пловдив за Видин, 5 часа път, а на след същия ден, утре в събота, трябва да тръгнем за Благоевград. Тоест ще прекусим страната и по дължина. Широчина, дължина, както и да е. Така че ми е много натварено, надявам се да ме простите. Ще ги раздадем обаче малко време да си отдъхна и веднага ги раздавам. Но ви благодаря много, че ме съпортвате с този так. Сега, обаче, в шопа гледам, че е скочила една оферта, която много ме привлича. И затова смятам да вдигна залога. Купувам си офертата. И ако ми се падне нещо, като Star Power, раздавам още една награда допълнително. Ето, дигам залога. Още една клавиатура, примерно, ще раздадем на голямото раздаване, свързано с Brawl Stars. Затова, още от сега, праскайте по един лайк за късмет и пишете долу в коментарите, ще се падне ли Star Power или не, ама без да мамите и да превъртате видеото напред. Става ли? Разбрахме ли се? Айде, отваряме мегабокса. Опа! Джемчетата вече влезнаха. Записвам ли се още? Ако не записвам, ще поудеш. Чупа нещо. Не, всичко е наред. Записвам тук. Всичко е 6. Така, 150 джема. Сега за 10 лева 150 джема си струват. Аз ви казвам, когато си купувате нещо, от която и да игра, чакайте оферти. Иначе не си струва. И ако използвате Support Creator, така съм направил. Аз сега се съпортнах сам. Така, 300. И сега, момента наистина, хора, предполагайте долу в коментарите, лайковете, знаете каква е процедурата. Падне ли се Star Power? Още една клавиатура имате от мен. Добре, какво е това нещо, бе, човек? Какво е това нещо? Нищо. Току-що дадох 10 лева за 516 койна. Това е игра. Какво да направиш? Звук имаме, добре. Тук си обера нещата. Иска 150 джема за този скин, никакъв шанс. Ама, никакъв шанс. Давайте да започваме битката сега. Започнал съм една стратегия, която развивам от доста време в Brawl Stars. Искам да си кача всички бролери на 400, за да мога да показвам реплей, когато се случи нещо готино. Което ме навежда мисълта, че за малко ще ви покажа един много смешен реплей от снощи. Та, сега ще разцъкаме малко с би и ще се бием с лошите, както ви казах. Този епизод е за бой с лошите. Може да ми давате съвети за би, защото, както виждате, ми е най-слаба. Така че ще го оценя долу в коментарите, ако някой помогне малко да каже как се играе с тази приятелка тук. Оп, нацелих един насляпо. Вижте колко съм зле с този аутоейм. Те настъпват обаче яко. Оп, тук е... Ама, някой няма ли да ми помогне в битката с розата? Оп, втори път е нацелих. Аре бе, къде сте бе, колеги бе? Те на избиха бе. Хубаво, че съм аз, гледай го, единия спи. Тая сега ще изяде дървото тук, усещате ли я? Не! О, спасих си 4-те джемчета. Оп. Мен ще се прави на ново отворено. Точно на мен от всички. Опа, чекайте, че розата тук иска да дразни. Оп, розичката. Оп, айде розичката, чао. Окастрихме клонките. Чакайте малко, че тук опа. Мале те, колко са зле. И ако набият, ще се тресна главата в ръба. Честно ви казвам. Добре, очевидно с аутоема не стават нещата с би. Това е първият съвет, който сигурно имате към мен. Слави, спиди с този аутоем!
Добре, приключихме ги те. Чакайте, че всичките са при мен. На косъм. Буквално на косъм тук беше работа. Мале, колко зле бяха те. Така, 10-ти ранг. Лека по лека ще я кача. Ще ми се всичките да са 400. Сега ще ви покажа реплея, между другото, който беше супер смешен. Не можах да спечеля битката. Обаче пък беше такъв майтап. Чакайте, батъл лок. Е, затова искам да са на 400. Тук съм на второ място. Да, разцъквах малко с Ems. Както видяхте в начало, записвам ли? Вече имам параноя. Записвам. Така, всичко започна културно. Тая карта е окей за Ems. Започна да се събирам тук кутийки. Имаше един момент, който Ems много силен. Сега ще го изчакаме да го видим. Просто си спомням, че с нощ си казах, че ако днеска ще записвам епизод, трябва да го покажа това. Даже малката, виждате как стоя на едно място и не мърдам и не взимам дори кутията, малката ми се катереше по главата през това време на конче, тати, тати, конче. И аз си играя и вика, моля ти се, вижте тук отдолу. Оп, оп. Тук е един леон. Който, между другото, хубаво, че реши да не ме взима, защото ще си ме вземе. Да, тук е първия късмет, който изкарахме. И сега аз отново гледам да се скрия, защото малката му побъркваше, дърпаше ме, скубеше ме, драскаше ме, хапеше ме. И аз даже си оставих е така бролера и фърлям по едно око, държа телефона и фърлям по едно око, просто да не дойде някой да ме убие. Видях сокчето обаче, няма как, нали знаете, че трябва да се пие сокче като има. Сега аз, имайте предвид, че не ги виждам къде се крият тези двамата, нали знаете? Така, той от първия тук изчезва. Горе не я виждам Шелито. Е, тук идва момент. Тук идва момента хора на котка и мишка, където я гледат сега какво става. Тишина. Праските по имена. Гледат сега. От двете страни ме нападат. Аз още не атакувам, защото малката ми е на главата. Тук се бие с единия, от другия изкача в храста. Пускам си абилитито на 45. Обикалям около този дънър. Накрая те се самоубиха, бе, хора. Ясно ли, помогнах там. Поточих ги малко, но вижте колко хубаво стана. Лошото е, че тази игра в горната част на картата Леона беше превзел абсолютно всичко. И сега след малко ще видите, скочим и там с 10-11 пауъръпа и сок. Аз си стоя тук на 6 и го чакам. Ето го пристига. Вече е ясно какво ще стане, нали? Трябваше да тръгна да бягам, между другото. Тук се опитах, обаче просто е много силен. Да, това е положението. Надявам се този реплей да ви е харесал. Беше от тези Epic Moments, които събираме. Не ми изпращайте на мейла, ще има нова схема, по която ще ги разглеждаме. Така, Treasure Hunt с B. Не, ай, Poco. Вижте го Poco-то колко добър герой е и ми е толкова слаб. По проста причина, че не го играе, хора. Не знам защо, нещо. Той тип Санди, обаче Санди по-ме кефи и повече го разцъквам него. Сега, дайте да видим дали ще мога да вземем тук. А, добре, два пъти си ги стрелнах. Един път де, т.е. си стрелнах на вятъра, ама няма нищо типично в мой стил. Няма се притеснявайте, сега ще ги оправим. Я да видим на кое място съм. Давайте за лози. Пишете шоудаун, ще си на място. Еди кое си. Не, добре. Добре, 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 добре. Къде да ида? Къде да ида? Предположи ли някой 8-мо място сега? Трима човека в сандвич, като Биг Мак ме направиха, по средата съм хлебчето. Айде! А, Coin Shower Event има някакъв, пускаме пак. Няма да се примерим с минус 2 купи, спокойно. Е, сега ги оправям. Е, сега им... Е, сега. Няма да занимавам тук. Чака, няма да занимавам с една кутия, ама като е при мен, как няма да се занимавам, сега ще си я взема. Културничко, дай ще се скрия в храстите да не привлича внимание. Аре бе, по-бързо. Е, това му е минуса на Poco-то, че един час взима тези кутии. Е, един час. Тук вече хората са на 10 пауъръпа, аз тук се боря с... Ето, идва. Е, готова сега на халник. Ама аз мога ли или не мога да го... Мога ли или не мога да го... Е, как... Ама ето, мога ли или не мога да го таковам? Айде... Сега пълния там. Ой, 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 ой. Ама тук аз мога да се вреда, мая. Меч. Тук ако се спаса. Добре, не искам да се използвам от сега още абилитито. Искам да му влезна на този Dynamite тук и да го тествам. Добре, горе има някакъв спор. Да взема се включили. Ето е! Още един път! Още един път! Оп!
Айде! Чао, довиждане. Чакайте, че един Санди седми левел иска да ми скача на бой. Ах, излезна ми от обхвата. Иначе ще го направя. Видях, че ще го направя, нали? Място, предположение, втори шоудаун играем. О, той се пусна пясъците. Предположение за място. Тук сме на трето, което хич не е зле. Бием се с лошите мощно. Ема па ще ги чакам сега, няма да... Няма се правя на интересен, защото Сандито е седми. Това означава, че по 2000 прави 3 удара и съм чао. Аз не правя толкова, както сигурно предположихте. Всеки се крие. И ми чакаме. Даже се приготва. Ето кой единя. То дай на майк дръзнител от началото. Таран-тан-тан-таран-тан-тан. Оп, той тества там. Очевидно ми няма. О, обаче прави грешка. И тук му скача много грубо. Оп, Сандито. С Сандито ще си играем на коте. Котка и мишка на коте. Оп, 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 Санди. Айде, Санди! Оп, взехме го. Оп, ей! Кво ста? Кво ста? О, каква игра, хора, каква игра. Отдавна не бях стигал до толкова много събиране на бурята или на отровния газ, или както там. Как му викате на това зеленото? Отровен газ ли? Аз поделете долу, защото аз не знам как се казва точно. Но вижте, Coin Shower Event, цено дублер имаш. Няма проблем, събираме 14800 купи. Гледам дали записвам нещо, без да искам катаракомахам с някаква игра и натискам копчета. Така че шоудауна го взехме. Brawl Ball. Я да видим с кой може да разцъкаме от по-слабите ми герои. Мистер Пи не е много за Brawl Ball. Пайпер, пащо да не е? Я да видим се. Сигурност не е, но те да видим. Може да има изненада. Много хора играят Пайпер на Brawl Ball. Ето ги, почвам ги. Почвам да ги цъкам. Оп. Оп. Ела. Оп. Така, тук съм замокнал малко, съм се съсредоточил. Е, добре де, добре, не можахте да спрете една роза там, двама, трима сте. Айде, сега е момента. Аз много тъпо се използвах абилитито, не ми обръщайте внимание. Охо-хо-хо. Тук му сипах на това. Явим се някой трикшот. Няма, розата пристига. Розата пристига. Айде, давайте, ние сме! Добре! Ей! Мълча, хора, защото вижте колко е напрегната ситуацията. Едно на едно. Топай то. Къде си мисли, че скачаш, бе, пиле? Бум-бум-бум! Оф, тук беше на косъм положението. Тук аз няма къде да се бутам, защото веднага ще умра. Чакайте да хилнем малко и сега... Браво, бе! Виж го тази машинка как вкара, бе! Промуши ги през всичките, бе! И победа! Тя не е благодарение на мен, признавам си. Трябва да сме честни тук, обаче помогнах много, особено в спасяването на 1-2 гола. Може трябва да ми го отдадете като кредит сега. Така, ще проверявам се аз. Взехме го и Brawl Ball, обаче мен страстта си ми е, хора, знаете, Showdown, че аз разцъквам това. Айде да правим един Мистер Пи, отдавна съм го играл на Showdown. Вие имате ли го Мистер Пи, бе? Падна ли ви са вече този герой? Защото не отдавна, много скоро ще има нов.
Така че очаквайте информация. Е, да, око. Чай да не се занимавам сега. Къде се занимаваме с глупости още началото и на играта? Гледай го тоя кафе нахален. И аз се взема аз тук и да изчезвам. Те да се карат, ако искат. Тоя след малко ще ми напълни... А знаете, че не е много хубаво срещу... Ей! Тука не се... Пак ме притиснаха. Той 8-бит доста агресивно играеше. Минус 3. Много мраз да губа купи хора. Правим още една. Залаганията продължават. Пишете шоудаун номер 3 се пада. Кое място според вас ще съм? То много прилича между другото смеха му на Джина. Или си въобразявам вие. На какво мнение сте? Топай то, къде стреляш, бе? Добре, заобиколихме го. Е, да, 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 елате пак 200 човека, елате, ако искате. Е, то съкън. Човек да не отиде в центъра, малко да се опита да вземе друга кутия. 1000 човека му скачат. 0 купи. Поне сме 0 на 0. Последна промо. Последна. Знаете, че аз съм от те, където скачат в боя и играят и... го убиват. Обикновено. Така, няма проблем. Тук не се отказваме. Тук една кутийка има. Последна игра правим. Обаче има един емс. Не! Ауто ейм! С емс трябва да сте много близо до нея. Успяхме. Видите ли емс, не бягайте от нея, скачайте и това е. Там и е слабото място. Оле, 8. Добре, тук стана лошо. Мале, той е много силен, бе. Това сега ще си ме дебне. О, успях да избягам на коса между другото. Чакайте да се възясвам от тук аз. Да не си правя експерименти много-много. Сега ако мога да го ковна... Ето така. Например, беше перфектно. Сега съм 8. О, нитата! Ма тази заблудената нита ли е, бе? Мале, аз направо изкачам. Чето, че нещо стана опасно. Айде, готово. Ето го първото място, бе. Казвам ви, че ще дойде. Сега. Плюс 10. Това е по-добре. Тая цифра я харесвам да я виждам. Та така. Скъпи приятели, мисля, че напомпихме достатъчно лоши в тази битка. Бая игри направихме между другото и дигнахме купите. Та, благодаря ви, че бяхте с мен. Не забравяйте Support Creator тагата Clashers в Brawl Stars и Fortnite. Така помагате изключително много. Пък и вие ще спечелвате награди, защото аз ви обещах, че ще отделям всеки месец по нещо за вас, за да може да си печелите готини работи като периферия. Благодаря ви, че сте с мен, че праскате този мощен лайк бутон. Всъщност, че праскате мощно този лайк бутон. И не забравяйте да се абонирате за канала с камбанката, за да не изпуснете някои следващи видеа. Благодаря ви, че бяхте с мен, че гледахте. Чао и до нови срещи!